След като играта предният път не беше на моя страна, аз се завръщам тук за втори път, за да я приключа. Добре дошли в днешният епизод на Грани 4. Ако желаете още епизоди на Грани като цяло, вие пръстете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А утре не забравяйте, че ще бъда наживо в стрим канала с господин Янков, където ще играем новата FIFA 25 и ще караме с вулана и педалите. Дали ще бъде Евротрък, дали ще бъде играта с такситос, защото той е бивш бакшиш, предстои да разберете. Вие не изпускайте лайфа, започваме към 13.00 някъде там. А сега да започваме. Ухух, колко имам да си го връщам. Ден първи. За хората, които не знаят, ние се намираме в психиатрична клиника, от която трябва да се измъкнем. Предният път бях наистина много близо от това да се случи. Обаче, за жалост, моите любими бъгвания на игрите и тем подобни работи не ми позволиха. Така, трябва да бъда внимателен. Тук тече ток и той трябва да бъде спрян. Оглеждам абсолютно всичко, защото търсим много-много предмети. Добре, до момента две празни стаи. Супер генериране на предмети, бих казал. Оп! Сейв ки. Знаете ли, че аз не помня къде е сейфа обаче. Обаче ще си взема този ключ. И... ще го оставя ето тук. Мисля, че това легло е сейф. Тук трябваше да има приспивателно, да, и патронче. Ето го дялото. А ето там, в тази стая би трябвало да има един код, който е за горният етаж. Само че, понеже той движи по коридора, аз ще дойда насам и успях да открия кролбара, който е на доста различна локация от предният път. Ще се опитам да се добера до тази стая. Надявам се без да бъда нападнат. Оу! Тук обаче код няма този път. Това се чу. Това не се отваря. О-оу. Еми, в такъв случай трябва да се кача на горният етаж. Само че дали папчо ще ми позволи, изглежда, че не. Тя по принцип като мина тук, автоматично знае, че съм влязъл тук. Което е много голям скам. Май ще дойде сега насам. Да. Ще чака, проблема е, че дядо дойдва пък някъде оттам и аз не мога да се кача спокойно нагоре. Ето че се връща, но не в посоката, която ние искахме. Трябваше да продължи и да отиде в ето тази там стая по възможност. Така като гледам, тя ще тръгне към вторият етаж, до който аз ще се опитам да я проследя. Знам, че мога да си използвам кролбара, за да махна тези дъски. Дядото и той е на вторият етаж. Гледайте сега по принцип. Мога да махна дъските. Обаче тия дъски няма да ми помогнат с абсолютно нищо. Защото долу май имаше само врата. Постави капан. Ето ги цялото семейство. Гадовете мръсни. И сега си бра лайката.
Е, да му се не види, бе! Аз къде се завряг, бе? Вай, тука нямаше къде да се скрия. Тя е някъде наблизо. Нямах предвид толкова близо. Кръг съм. Пълен. Сега героят ми почва да куца като магаре. Ръшвам директно вторият етаж. Че така няма да се разберем. Те идват от него обаче. Би трябвало да минат да проверят дъските сега. Поставиха капан, обаче не знам къде. Мисля, че е време да изляза и да проверя. Не видя. Това е много добре, че имам достъп до вторият етаж вече. Хелп. А, ето го кода. Телефон. Бързо. Ричи ма идва. Сейф ключа е за тук. Добре. Това защо го хвърлих, като май ми трябваше натам? Опа! I see you! И аз ти виждам гадният маникюр! Препоръчвам ти нокторезачка! Мога да ти дам такава, ако ме оставиш. И не ме закачваш поне 5 минути. Ще свърша наистина много добра работа за 5 минути. Така. Празно. Тук имаме ли някакъв предмет? Оп. Не. Само този мъртвец и място за криене. Добре. Продължавам нататък. Оп. За тук ми трябва кроубара. Арбалета къде беше обаче? Тъмо се не види. Връщам се за кроубара. Още един капан. Тая постави 1000 капана, ненормалната. Добре. Красота. И това па. Already loaded. Добре. С тази пушка ще усъкатим онова малкото създание долу. Няма никой. Добре, отиваме да берем кода 18246. 18. Тук какво има? Окей. Добре. И още една кутия за отваряне. Оц. Има ли някой? Не. А! Това не е сериозно, брат. За втори път. Това е най-гадният вампир, който може да видите. Добре, да оставим синият ключ долу. Като това ще привлече нейното внимание. Оп. А това е ключът за сейфа. Аз през това време ще отида за кроубара и ще отворя онази кутийка.
Але героят ми обаче се клатушка като... Сега пак дъртя. Добре, знаете ли какво? Него трябва да го застрелям така или иначе. Ела бе. Ела. Тебе трябва да те застрелям. И мога да ти взема пушката. И падлокия. Опа! Айде! Превъртя играта, дядото! Само че тук съм на много лошо място. Добре. Този падлоки за къде ще ни трябва? Нямам представа. Най-вероятно някъде отвън миналия път, така и не успях да разбера за къде. Тъй че направо го хвърлям. Ще го изчакам да се съживи, за да се разкара. Бабата няма ли да стане да го види? Пича полудя! Главата му е Дубай кючек. Той изчезна? Аз да не го убих во веки веков. Оле, това ще е много добре, ако е така. Сявам и два патрона с пушката. Мале. Аз сигурно, защото му взех силата на тоя. Гледайте сега. Взимаме приспивателното. Взимаме още патронки. И ние сме богове вече. Не мисля, че има какво да ме бие. Ей, сега превъртаме играта. Надниквам. Днес си сме по-бързи. Така като гледам 10 минути до момента. Ама и не ми трябва лайер-катарите. Пре! Тях трябваше да ги взема, за да спрат тока. Бабуняка го няма. Сега отново ще я накараме да дойде при тях. Опаля. Ау, колко са шумните. Добре, харесва ми. Като смятам да си взема и кролбара обаче, тъй като... Не знам какво му очаква отвън. И за всеки случай да си го взема. Като не съм намерил и ремоут контрола. О, не! Двамата са май. Чувам ги. Мале, колко предмети стакнах тук. Шотгъна. Ето я бабката. Абе, така дядото, дали няма да мога да си го вземе сега? Оле-ле! Това ще е много лошо. Изобщо не се замислих. Надявам се не. Въоръжавам се. Изкачвам. Така. Надявам се да не е долу. Тя е приспана. Имам минута и половина. Добре. И той. Бързо. Прекина ги двамата. Тук какво имам? Hand wheel. Добре, знам за къде ще ми потрябва то. Имам една минута някъде. Това. Бързо. Луки. А не беше ли за някъде тук, бе? О, не. Къде ям? Трябваше нещо друго да спра. Сейвки... Добре, отивам с сейвкия нагоре, защото ми остават броени секунди. Остават ми броени секунди, а там най-вероятно ще намеря ремоут контрола. Къде ям?
Мога да активирам някой друг капан, между другото. Би трябва бабата... Контрол панелки... What? Тя се спауна горе. Окей. Явно се спаунват на различни места. Къде е този контролен панел обаче? Нямам представа. Чайте да помислим. Аз не съм сигурен дали там нямаше нещо друго. Но да, губи ми се предмет. И то много важен предмет, с който аз реално не мога да продължа напред. Тук няма нищо. What? Къде е това? Добре, просто знаете ли какво ще направя? Добре, пушката все още е тук. Искам да се отърва от бабуша. Така. Минута и 30. Ето за тук. Спираме тока. Ето го ремоута. Добре, нещата се навързаха горе-долу. Тя ме спъва обаче. Да бе, дядо, знам, че ме виждаш. Чакай малко пък ти. Бум! Прекинах и деденцето. Презареждам. Имам 30 секунди. Дай. Малко повече от 30. Така, давай, търкали се надолу. Вече са 25 някъде. Оп. Добре! Напред вам изключително много. А тук, а така. Ето го малкият геврек, който трябва да прекина. Тази вече е будна. И тук сега за какво дойдох? За мастър кия. Be aware. Трябва да спрем тока. Добре. Тая пушка... Не. Тази май ще дойде. Добре, време е да изляза. Патрони... Знам къде има по принцип. Бабата тук не би трябвало да може да мине. Оу. То и аз нещо... Опа. А! Няма да коментирам. Ако и тоя път не се измъкна, не знам. Имам още два пъти да умра. Просто безумие. Как може аз да проверявам и тя да ме чакали там? Изрод такъв. Тъй. Мога да прекина тока. Контрол панелки. Сега. Падлоки, тия са за някъде навън. А да го взема. А...
Единия си тръгва, другия идва. Как да стане? Имам идея. Мисля, че в... О, не. О, не. Тук трябваше да изчакам максимално. Сега е моментът! Давай, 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 само да не ми изкачат и двамата. Тук. Ааа! Тук онова умрялото ми пречи! Добре. Контрол панелки. Ето за къде е. Добре, разгадахме мистерията. Само че... Аз мога да сляза на нея и да се кача. Небе, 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 небе. Ох бе, бабиното му! Патрони! Патрони! Свършиха ли приспивателните? Май, май! Само за пушката останах, аз нея не аз знам къде е. Ох! Добре, нещата са по-зле, отколкото си мислех. Пушката не е в дялото. Обаче не знам къде е. Не помня къде я оставих. Май е време да изляза? Или пък не? Оф. Не беше сега времето. Какъв е шансът тая дъска така да се разтропа? Излизам. Добре. Активирах нещо. О, не! И тя някак си знае автоматично, че аз съм натиснал този бутон. Тук е, тук е. Ами, хора... Мисля, че това трябва да бъде. О, не! Това не знам дали е добра новина, че влака идва. Добре, нека излезем и да се помолим заедно. А, всъщност... Аз избягах! Някак си! То това е... едно от краищата! Лягайте, смешки!
Добре, има и още един изход, който е през другата врата, но аз успях да избягам с влака. Уф, добре, това ми отне около 30 на минути някъде. Като махнем кътовете с чаканията, за вас най-вероятно 25-24 минути. Като за следващия път, ако има грани 5, защото някои от вас ми казаха, че има, ще я погледна. Ако ли не, ще се върнем тук отново и ще го минем на най-високата трудност. Или поне ще направя такъв опит. Ха-ха, защото това ще бъде наистина много трудно. Виждате, движат се нереално бързо. Слендрина е много опасна. А нашите врагове заспиват само за 15 секунди, което е буквално нищо. Улили. Това не мисля, че е по моите стандарти, но ще видим. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така и първо ви е бил полезен и второ ви е бил интересен, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!